Здравейте! Крайнодесните в Австрия положиха клетва. Крайнодесната партия на свободата влиза в управлението на страната. Като начало на кабинета застава най-младият политик на републиката, 31-годишният Себастиан Курц. Германският канцлер Ангела Меркел обяви, че очаква добро сътрудничество с новото правителство в Австрия. Тя изрази надежда, че проучвателните преговори с социал-демократите за формиране на правителство в Германия ще приключат до средата на януари. През това време по улиците на Австрия протестираха. Хиляди излязоха на протест в деня, в който членовете на новия кабинет положиха клетва. Те изразиха недоволството си, след като канцлерът и неговия заместник обявиха своите приоритети. Коалицията между консервативната Австрийска народна партия и Австрийската партия на свободата обещава да спре незаконната имиграция, да намали данъците и да се противопостави на централизацията на Европейския съюз. Вчера вечерта, след дълги и интензивни преговори, договорихме правителствената програма на Австрия. Лидер на крайно-дясната партия на свободата е 48-годишният Хайнц Кристиан Штрахе. Сега той поема поста на вице-канцлер. Според него, ислямът няма място в Европа, а миналата година нарече германския канцлер Ангела Меркел най-опасната жена в Европа заради политиката си на отворени врати за бежанците. Той се обяви и за вдигане на санкциите срещу Русия. Що се отнася до санкциите срещу Русия? Да, ние искаме те да бъдат премахнати. Ще се опитаме да бъдем част от промяната в тази посока. В новия кабинет крайната австрийска партия на свободата си осигури Министерствата на отбраната и външните работи. Горещо и на Балканите. Албанската полиция влезе в сблъсъци с поддръжници на опозицията, които опитаха да нахуят в парламента, за да попречат на избирането на временен главен прокурор. Около 3000 демонстранти се събраха пред парламента с знамена на Европейския съюз и Съединените щати, за да протестират срещу избирането на временния главен прокурор, тъй като според тях това е противоконституционно. Демонстрантите хвърляха димки по полицаите. Местните медии съобщават, че няколко души са пострадали. Депутати от опозицията също хвърляха димки, но в парламента. Депутатите от управляващата партия обаче успяха да проведат гласуването и да изберат Арта Марко като изпълняващ длъжността главен прокурор с 69 гласа от социалистическата партия. Двама депутати гласуваха против, а други двама се въздържаха. Опозицията бойкотира гласуването и Марко положи клетва в облак от дим. Това е началото на народно въстание, заяви лидерът на опозиционната демократическа партия Лузин Баша, без да обясни как ще продължи протеста. Предшественикът на Баша на лидерския пост в партията Сали Бериша, който е бивш президент и премьер, спомена ликвидиране на депутатските мандати, което означава, че нито един депутат вече няма да бъде депутат. Той също не поясни как ще бъде направено това и какво би означавало на практика. Министър-председателят и лидер на управляващата социалистическа партия Еди Рама лично предложи да бъде утвърдена кандидатурата на юриста Арти Маркуна. Избирането на временен главен прокурор се подкрепя от Съединените щати и Европейския съюз, които от своя страна помагат на Албания със съдебните реформи, необходимо условие за началото на преговорите по присъединяване към Съюза. Международните агенции коментират, че корупцията в съдебната система се е разпространила широко в посткомунистическа Албания и пречи за демократичните процеси в страната. Миналата година бяха приети закони за реформиране на съдебната система, целящи независимост на съдиите и прокурорите от политиката и изкореняване на подкупите. Страната вече започна атестиране на магистратите според личните и професионалните им качества. У нас от Здравното министерство обявиха, че специална комисия ще преценява за всеки един от болните пациенти дали и с какво ново лекарство да бъде лекуван. Това е последното решение, до което се стигна след мораториума върху лекарствата, който пък получи тежък отзвук в обществото. Депутатът от ГЕРБ Тома Биков е в студиото. Добре дошли, господин Биков. Добре, заварял. Най-силният играч на ГЕРБ. По всички теми ви пускат, виждате ли? Успяхте през последните няколко месеци да изводите много битки. Доколко обаче така се преборихте с всички тези решения, които бяха взимани в парламента и доколко те всъщност са част от вашето мнение и това, което вие споделяте? Например, мораториума върху лекарствата. Смятате ли, че беше правилна позицията? Това е една много сложна тема, която, за съжаление, мина в един така ирационален начин на говорене. Вкараха се много емоции, защото по принцип такива теми предпоставят подобен тип
говорене. Според мен на моменти дори се прекали с това и на моменти дори се и пресоли манджата малко. Защото става въпрос за нещо, което е абсолютно извън това, което се говори и от страна на опозицията, и от страна на дори на президента. Имаше желание, и то все още съществува, в България да се приложат механизми за контрол върху тези така наречени иновативни лекарства. Това са лекарства, които да, минали са естествено някакъв медицински контрол, доколко те са полезни или вредни. Не, те са експериментални. Са всякакъв, те са експериментални. Всякакъв, те това са иновативни. Става въпрос за одобрените лекарства, които са минали всякакъв контрол и са одобрени. За одобрените и нашето желание, между другото, и ние неформално си говорихме, час по-скоро да се приложат тези механизми, които да контролират тези лекарства и този така наречен мораториум да не бъде дори за една година, да бъде за 2-3 месеца, в които просто да сложим механизми на контрол. Защото има и освен пациентите, има и една фармацевтична индустрия, която е произвела определени бройки лекарства и за мен една немалка част от този натиск, който се оказва, идва и оттам. Господин Биков, мислите ли, че за тази голяма фармацевтична индустрия България е някакъв интересен пазар всъщност? Или поне до толкова защо интересен, не, че да... Става просто за 25 милиона. Това не са малко пари по принцип. Пари, които има и нещо надежда, друго обаче. Тук е сблъсъка. Сега, всъщност. Първо никой, и понеже имаше и такива изказвания, че два ли не сега всички, които се лекуват, че спрат да се лекуват, никой няма да спре лечението си и ако в 9 от 27-те страни членки на ЕС едно лекарство е въведено, 10-та държава ще бъде България. Какво лошо има в това? Ако в Германия е въведено, в Франция е въведено, те да не би да са антихуманни държави, в които те не се грижат за пациентите. Защото когато говорим за лекарства, не винаги едно лекарство помага. Когато говорим за надежда, не винаги нещо, което изглежда като надежда, е надежда. Понякога е лъжа, да си оговорим честно. Защото не всяко лекарство е надежда. Надеждата не се произвежда в фармацевтичните компании, защото това, употребата на това понятие, надежда, на мен ми се стори малко така в повече в този дебат. Там колегите от БСП най-много го употребяха. Аз съм съгласен, че всеки човек трябва да получи, особено пък тежки болести, за тежки болести и редки, когато става въпрос, трябва да получи адекватно лечение и държавата трябва да направи всичко възможно, за да го спаси. Тук не става просто дори за надежда. Надеждата зависи от самия човек. Той трябва да я поддържа. Направите ли обаче нещата още по-тежки, създавайки една комисия, която да решава за всеки един случай по-отделно, какво трябва да бъде направено, какво не трябва вижте, да бъде направено. Вижте, това не са много случаи. Става въпрос към момента за 3200... Значи, как да не са много? Не, вие представяте въпрос, ли си каква беля може да ви дойде заради това на главата, да забавите едно решение с един или два дни, не дай си Боже да се случи нещо. Това би могло наистина това... да бъде още по-сложно за вас. Сега, когато се стигне до етапа, в който се използват тези лекарства, това е последният етап на някои от тези болести. За съжаление, да. За съжаление. Това не е първият етап. И тази комисия, аз се надявам, тя да не допуска грешки. Тя ще бъде съставена от авторитетни български лекари и от професионалисти. Тя няма да бъде съставена. Няма, но пък ще има субективния фактор. Като... Защо отпуснахте? Найди кой си, защо не отпуснахте? Не, става наистина по-тежко, доста по-тежко, отколкото просто да върнете нещата към ситуацията така, каквато е била и всички да се успокоят. Не, ние спокойно можем да върнем такава, каквато е била и изобщо нищо да не правим. Нали говорим за реформи в здравеопазването непрестанно. Това имате предвид, че за тези 25 милиона те действително не са най-голямото перо в здравеопазването. Вие представяте ли си какво ще стане и какви речи ще чуем, ако започнем реформа в там, където става просто за 300 милиона, за 600 милиона, между другото тя започва. Това е свързано с болниците. Ще видите там какво ще стане. Когато се окаже, че някои болници източват държавата. Тогава вече за коя надежда? И какво искаме в крайна сметка? На тези управители, какво на тези искаме? Лечебни заведения. Искаме ли ефективно да изразходваме този обществен ресурс и действително да има пари за тези, които се нуждаят, а не половината от парите да отиват по най-различни канали, незнайно в кои джобове и по най-различни схеми да се източва. И тук не става просто за тези лекарства, за които говорихме, не става просто и за другите лекарства, които се купуват.
И когато тръгне новия здравен министър да прави нещо в тая посока, върху него скачат и президента, и опозицията, и медиите, и всичко. Естествено, сме помислили за тези хора, които се нуждаят президент, от помощ. Президент, опозиция и медии, и целта, не ги сварите от едната страна на барикадата, защото тук говорим за реакция на хората. Да, и реакция и на хората. Мрежа, и абсолютно разбираема реакция и на хората постфактум. След това, след като чуят, че ние губим човешкия си облик, че ние сме чудовища, защото така ни наричаха, че ние сме убийци. Това беше дебата в парламент. Това ли е? Това вече е политически инструментариум. Ами да, точно така. Си служи с други понятия, като например имаме едно право, защо ни го отнемат. Целта на здравеопазването и на системата на здравеопазване е да помага на тези, които имат нужда. А не да помага пътиум, нали, на тия, които имат нужда, а през другото време да дава едни пари, в които да отидат при абсолютно здрави хора. Така ли е, че Конституционният съд ще се занимае очевидно с този въпрос, тъй като БСП обявиха, че ще го сезират, да видим какво ще бъде тяхното решение по казуса? Това е въпрос вече на Конституционния съд. Аз лично не виждам пък някакво нарушение на Конституцията, защото по тази логика трябва всяко лекарство, което не се финансира от държавата, и аспирина тогава трябва да се финансира от държавата. По тази логика. Тук вече излизам изобщо от разговора за болните хора. Но това няма конституционно. Напротив, държавата, здравеопазването е солидарно, така както е записано и в Конституцията, и няма никаква промяна в тази посока. Социална държава сме, така по тази тема говорим във втората част на предаването, така че ще чуем и мнението на конституционалистите по темата. Това ли беше, между другото, как да кажа, най-слабата ви точка през тези няколко месеца, в които управлявате в кабинета Борисов 3? Това ли беше най-тежкото решение, което взехте? Сега, за тежест на решението. Или отстраняването на господин Главчев, да речем. Еми, за мен отстраняването на господин Главчев беше по-тежко решение. На Антон Тодоров, който също загуби мястото. Изобщо на такива скандали бяха по-тежки решения, защото се разделяхме с хора, които всеки ден сме виждали. Но, разбира се, за господин Главчев не е валидно, защото той си е депутат, но това беше едно тежко политическо решение от негова страна най-вече. Иначе той имаше пълната подкрепа на нашата група. В случая, пак казвам, с нези оказа да не остана неразбран. Ние не приемаме това като някаква грешка. Приемаме, да, може би сме сбъркали комуникацията по някакъв начин. Но целта, пак повтарям, целта е да направим така, че парите да отидат при тези, които се нуждаят. И да не ходят в един или друг джоб. В обяснението ми, че стана ясно. Едър корпоративен интерес. Да, нека да сме наясно, че за целият този дебат... Корпоративен интерес е бил обсъждан. Аз държа да се отбележи и корпоративен интерес. И партиен? Партиен също. В случая с БСП, защото ни партиен интерес не виждам някакъв да имаме в този казус. Никой няма партиен интерес. Имат интерес от това, тези лекарства? БСП по принцип имат... Не, че като сега ми казвате нещо интересно. Какво за БСП ми казвате? Че те имат нещо общо с вижте, тези редки лекарства? Когато става въпрос за здравеопазване, и аз бих дал един съвет и на зрителите, когато става въпрос за здравеопазване, те да знаят, че винаги става въпрос за едни много сериозни пари и за преразпределението на тези пари. Когато става за лекарства, става въпрос за едни много едри компании, които имат много прави? Голям корпоративен интерес от продажбата на лекарства, особено когато те се купуват от държавата. Те правят лекарства. И те какво правят? Купуват си партии? Какво правят? Купуват си подкрепа политическа? Ами защото споменахте БСП и я намесихте някак си. Виждам, че някои колеги са доста енергични в този казус. И други политици от БСП обаче, затова не бива да вкарваме цялото БСП, защото един професор Гайдарски, който е член на изпълнителното бюро на БСП, на най-висшето ръководство, излезе и каза, президент са го подвели. Ето за това става въпрос. Президент са го подвели. Сега аз не знам дали са го подвели или не са го подвели, той го прави. Смятате, че някой на някого е платил ами защо в БСП, Гайдарски, за да защитава интересите на конкретни фирми, производителки на тези лекарства? Не казвам дали някой е плащал, не е плащал, просто казвам, че когато се води такъв дебат, става въпрос и за едни големи пари. Не че някакви големи пари са раздадени на отделни хора, че става въпрос за едни големи печалби на определени бизнеси. Затова става въпрос. И когато се излиза с... Аз виждам, че професор Гайдарски от БСП не ги защитава. Това виждам.
И виждам други колеги, които ги защитават. Има личен интерес. Не, не казвам, че има личен интерес. Може би някой ги защитава и по принцип не са уверен, но не изключвам възможността да има и това. Добре, господин Биков, не е ли по-логично, ако си една голяма печеливша фирма, да искаш интересите ти да се защитават от управляващите депутати, да речем, от тези, които реално имат мнозинство и могат да прокарат твоя интерес, а не от опозицията, която има и 80 гласа. Нека да не повеждаме разговора в тая посока. Тук аз не искам да обвинявам нито някой, че лобира за определени фирми. Просто казвам, че когато се води такъв разговор, то е нормално, то дори не е толкова и ненормално, когато става просто за 25 милиона, интереса е голям. И за това има и голямо напрежение, и високо напрежение. И ето се вика някой път в такива разговори, някой го удря и тока от високото напрежение. Така че нормално е да има напрежение. Друг е въпрос, че като правителство, като управляващо мнозинство, ние сме длъжни да защитим интереса на преди всичко на хората и на данъкоплатците и на болните. Това, за да може да работи, пак казвам, парите да отидат при тези, които се нуждаят от тях. А не при тези, които не се нуждаят. Казахте, че това не е най-тежкото решение, което сте взели, обаче вече 10 минути. За това го казвам, защото ме питате. Иначе... Не само защото ви питам, защото очевидно имате нужда да обясните точните мотиви. Със сигурност има нужда от обяснение. Със сигурност има нужда от обяснение, след като една немалка част от българите остават с впечатление, че едва ли не ние искаме да ги убием и да спрем всяко лечение. Не да ги убиете в никакъв случай, но се чувстват ощетени от това, че са имали едно право, което сега бива отнемано. Или поне онкоболните са имали едно право, а знаете, че темата са онкоболните, не е отнето никакво право. Никакво право не е отнето на никого. Всеки, който се лекува в мен, ще продължи да се лекува. Всеки, който има нужда от такива лекарства, ще получи тези лекарства. Това казваме ние. Така че никакви права не отнема. Конституционният съд, нека да си каже последна думата, за да разберем кой крив и кой прав. Може пък премиера да размисли, каза, че ще се среща с президента, да си говорят за мораториума. Според мен и самия президент можеше да получи пълната информация за нашите намерения и за целта на това, което се прави, включително от министър Ананиев, който помните, че беше финансов министър в правителство, назначено от президента Радев. Вие веднага му казахте, че не чете достатъчно на Радев. Смятате ли, че не чете достатъчно? Не, аз не знам, не съм му казал, че не чете. Не знам сега. Не казах му, че повече трябва да чете. Неговото четене, но той можеше да се обади по телефона, ако щете, на министър Ананиев и да получи пълната информация за това. И мисля, че и той след като така получи определени отговори в тази посока, дори неговата позиция доста се омекоти. Затова аз мисля, че институциите трябва да говорят помежду си, особено кога става въпрос за президент, за премиер, и ние не сме отказали разговор с Радев. Не мисля обаче, че тона, който той налага в и отношението към нас и към нашата парламентарна група от няколко месеца насам, е начинът, по който можем да стигнем до някакви полезни резултати за хората. Да отбележим друго от постиженията на този мандат, и президентски, а пък и ваш, така ви се получи някакси да работите заедно. Много пъти беше налагано вето, президентско вето, каквото през последните години не бяхме засичали в такава голяма интензивност. Антикорупционният закон се готви също. Една от вашите гордости, нали така? Това, че успяхте да направите подобно законодателство за този орган. Очаквате ли, че действително ще успее Конституционния съд по някакъв начин да спре този закон? Не, то в случая за антикорупционния закон, първо, доколкото разбираме, президента ще наложи вето, той го обяви преди да сме приели закона, което за мен вече е малко тенденциозно. Защото при неприят закон, дори да си решил предварително, поне от така благоприличие, човек трябва да се въздържи да показва пък толкова негативното си отношение към управляващите. Аз мисля, че президента бърка в това отношение. Не всичко, което управляващите правят, е лошо, и не всичко, което го съветва опозицията, е добро. И понякога той става жертва на това си отношение и на очевидно някаква лоялност към партията, която го е издигнала на позицията, която е избран. Разбрах според вас отново за блуда. Но след като е в президент на България, според мен нормалното е да бъде президент на всички. Ако е решил да бъде президент на БСП, мисля, че това ще бъде грешка от негова страна и той ще плати политическа цена за това. Вероятно. Сега обаче последните минути на разговора ми се ще да се похвалите, господин Биков. Не за друго, защото ми е интересно как оценявате
последните месеци на парламента и началото на работата на кабинета Борисов 3. Кое според вас е най-доброто, което успяхте да свършите? Аз мисля, че и това, с което започна предаването, с тия репортажи от Австрия и от Албания, да виждате, че ние тук нямаме, слава Богу, такива проблеми. Виждате, че в Австрия има, между другото, правителство, което прилича на сегашното наше правителство, като конфигурация, което говори, че ние сме в част от една тенденция. Иначе самото правителство, според мен, направи няколко много важни неща. Обрат в отношенията на Балканите, абсолютен обрат, какъвто не е, и това няма човек, който да го отрече. Много силно позициониране на България в този процес. Това е благодарение и на тази прословута и така мразена от опозицията стабилност, защото това дава възможност България да има силна политика и силно външни политически позиции. Имаме много добри резултати в икономически план. Знам, че сигурно сега ще ме напсуват половината ви зрители, но това ще се усети, аз съм сигурен. Въпрос е за колко време ще се усеща? Защото... Колко време ще продължи този икономически ръст, на който ние се радваме? България е зависима икономика, както всяка икономика. Mm-hmm. Ако помните и световната финансова криза, когато дойде такава стихия, естествено, че икономически растеж спира. Но в момента имаме добри времена, но имайте предвид, че икономически растеж не е от само себе си. Увеличиха кредитния ни рейтинг преди две седмици, което означава по-ниски лихви още от следващата година и за бизнеса, а по-ниски лихви за бизнеса означава разширяване на инвестициите и повече работни места. Това са свързани процеси. А повече работни места... Изключително ниско ниво по отношение на чуждите инвестиции, това пък не можете да го отрешете. Аз мисля, че и чуждите инвестиции, но и вътрешните инвестиции ще се увеличават, защото имаме предвидима политика. А повече работни места означава по-високи заплати, по-високи заплати, означава по-високи пенсии. Ма като истински политик говорите, чакайте да видим. Това... До кога ще продължи тази радост и този икономически растеж? За следващата година сме го... До 2020, докато спрат парите от еврофондовете. Вижте, имаше едни периоди, в които се каже, защо не освояваме парите от еврофонда. Сега казват, ма ние много ги освояваме. Имаме възможности. Ние се радваме, искам още повече да ги освоявате. Въпросът е какво ще правим и какви са плановете ви за след 2020. Нали не смятате до година? Плановете, вижте, европейските фондове не са някаква... Никой няма отношение към тях като към нещо вечно. Те са помощ България и за още страните, които са присъединили по-късно към Европейския съюз, да бъдат конкурентоспособни на тези, които са присъединили преди това. И благодарение на тези еврофондове ние си направихме инфраструктурата. Това никак не е малко. Скоро ви питам какви са плановете ви за това какво ще прави държавата след 2020, защото ние до тогава се надяваме да берем плодовете на тези еврофондове, вие да освоявате още повече и всичко да е прекрасно, но нали трябва да мислите в някакъв средносрочен план. Държавата започва постепенно да превключва на собствена скорост. Браво. Добре. Как? Ето ще ви кажа как. В Пловдив, благодарение на магистралата, се направи една индустриална зона, в която се отвориха 70 000 работни места. И това няма никаква връзка вече от тук нататък с еврофондовете. Има връзка с това, че благодарение на еврофондовете ние се направихме магистралата, която свързва вече Истанбул с София. Сега ще се опитаме благодарение на тази външна политика, защото външната политика изглежда абстрактно, но тя има конкретни измерения. Коридор номер 8 свързва Бургас с Адриатическо море в Албания. Това, знаете ли какво означава? Това означава търговия с България, Македония, Албания, инвестиции и западни в тези държави, общи проекти. Имаме втори мост с Румъния. Това задвижва икономиката. Колкото по-свързан си в днешно време с най-вече с съседите, с добри отношения с съседите, виждате, че ние успяваме да балансираме в много трудни ситуации, включително и между велики сили. И аз мисля, че това нещо се отплати на цялото българско общество. Единствено, ние обаче можем да си попречим да имаме истински позитиви за обществото. Впрочем, като говорим за 2020,
приоритета, основният приоритет на сегашното управление е образованието. Ето това, това трябва да правим. А защо след този като сега това приоритет за вас, не започнахте с реформите в образованието, след което да налеете парите, които идват от европейски фондове и наистина са около милиард? Ама, вижте, образованието се реформира доста дълго време. Да, ние, аз даже вече избягвам да използвам тази дума. Сега ще влеем 1 милиард без да реформираме системата. На първо място, ще вземем 20 милиона в здравеопазването. В образованието, както и в почти всички други сфери на живота, е липсата на кадри. Имаше тенденция, и тя може би още продължава да съществува, и ние се опитваме да я спрем, да учителската професия се превърне в непрестижна професия. Когато се превърне в непрестижна професия, там кандидатите са по-малко и се избира между по-малкото зло. Когато и това е смисъла на увеличаването, на чувствителното увеличаване на учителски заплат, да стане модерно да си учител. Тогава, защото всичко в образование зависи от учителя. Каквото и да се, каквито и системи да се приложат, каквито и учебници да се напишат, няма ли учител, който да иска да преподава, да му харесва това нещо, да бъде компетентен, да успее да увлече децата, нищо не става. Така че инвестицията в хората, в учителите, а оттам и в децата, защото пък истината е, че когато казваш образованието е нашия приоритет, казваш децата са нашия приоритет. И аз много се надявам в дългосрочен план, независимо кой ще управлява, децата на България бъдат основния приоритет на държавата и то неотменим приоритет, независимо от правителството. Защото това е най-малкото и, ако щете, почнахме с консервативните неща, но децата са най-голямата ценност, както в едно семейство. Човек първо се грижи за децата си, после мисли за себе си, после за комшиите, за роднините и така нататък. За възрастните. Първо децата да отидат на училище, да се чувстват добре. Това е, да получат добро образование. Това е като семейство. Добро ли е едно семейство, в което детето е на последно място? Естествено, че не няма никакъв спор в тази посока. Така и с държавата. Това е най-истинска консервативна партия. Още по-добре пък, разбирате. Колко е важно за едно семейство. Всички в него са живи и здрави. Точно така. Което пък противоречи на действията, които предприехте по отношение на здравеопазването. Ама как така, предприехме, няма да спра, ние увеличихме няма да спра дори на края на разговора. Да парите на, за здравеопазване. Питам дали можете да... Парите за здравеопазване са увеличени. Мисля, че с 300-400 милиона. Бюджета за здравеопазване е втория по големина след образованието. Къде е... Точно е... Към мораториума пак ви връщам. Там ви връщам, мораториум. За да завършим така разговора и да видя дали има някакъв шанс но, да премислите решението. Но, че парите за здравеопазване трябва да бъдат харчени ефективно, в това няма спор, както и за образование. Никой пак, ето да дадем пример с семейството, никое семейство не дава пари за своето здраве, нали, да ходи да си прави операция от апандисит, без да има нужда. Нали? Никога няма нормално семейство, което да го прави. И ако се случва такова нещо, би се казва или се купува хапчета, които не му трябват. И все пак се надявам, че като консервативна партия ще премислите още веднъж решението, което взехте по отношение на мораториума. Здравеопазването е е много важно. Беше ми интересно да чуя кое според вас е най-доброто, което сте свършили през последните месеци. Всъщност обществото ще прецени за момента в тези сектори, за които споменахте. Протести нямаме, учителите са наистина щастливи, във външната политика всичко се развива прекрасно. Има един протест за цената на водата, който сигурно с него ще започне и новата година. И цената на водата, тя се определя по формула. И там има нужда от инвестиции. Когато притискаш изкуствено определени цени, това води до дефицит. До разрушаване на инфраструктурата. Да, някой казва, че ето това е пак за 2020. ВИК фирмите са задлъжнели, не могат да си изплатят дълговете и затова вдигат цената на водата, за да могат да си покрият дълговете. Има и направени инвестиции, но има добре, и нещо друго. Тази цена се изчислява по формула, тя не се изчислява на идеологически принцип. Цената на водата дълго време беше натискана. Ако продължи да бъде натискана, ние ще платим после многократно. Ние трябва, имаме 28-9 години вече в така опит в пазарната икономика. В пазарната икономика, ако
притискаш определени цени, действаш идеологически по отношение на пазара, това струва след това по-скъпо. И ние тази цена сме плащали много пъти. Ние сме имали периоди 94-96 година, над 50% от цените бяха контролирани. Включително цената на хляба, цената на мляко, цената на всякакъв вид продукти. Стигна се накрая до това, че хем ги нямаше по магазините, хем заплатите бяха такива, че не можаха, хората не можеха и да си ги купят. Така че, да, всяко нещо има цена. Така е. Съжалявам, и аз обичам да не плащам, както всеки, но за съжаление... Не случва ли ви следва да плащате, че да обичате? Че... Не, аз всичко си плащам, защото ми излиза по-евтино. Защото когато човек не плаща, му излиза по-скъпо. Добре. И затова и това важи за цената на водата. Да, ако не искаме сега да я платим, ще платим там, където има със 100% по-високи сметки за вода, ще има след това. Как ще кажа, не съм толкова богат, за да не си плащам. Благодаря ви. Тома Биков на гости в студиото. Един от най-големите бойци в парламентарната група на ГЕРБ. Успех през следващата година ви желаем. А ние продължаваме с професора по конституционно право Георги Близнашки, който коментира след минути възможните решения на Конституционния съд, именно по казуса с лекарствата и антикорупционния закон. Останете с нас.